Удар ще бъде изпълнен тясно от вратата на Салдо. Стоичков към Балаков. Сега Трифон Иванов има възможност за волей. Великолепен гол. Минутата е пета. Просто по учебник се разви тази атака, късно изпълнение на неговия удар. Домакините просто бяха призвани. Оставен без свободен Трифон Иванов. И ето го на вашите екрани. Щастливия гол майстор. Великолепно начало на стадион Армс Парк за нашия състав. Свободен удар. И засада. Сега няма засада. Право на Боби Михайлов. Сега Стоичков. Остро влезе в един обър, като Филип затрудни българина. Топи Айзалут. Сега Константинов може и трябва да се възползва от този подарък на Айзалут. Тясно влиза Лечков и права Константинов. И това вече е 2-0. 2-0. Невероятно начало на стадион Армс Парк. Ликуват българските футболисти. Сигурен съм, че тази 16-та минута на матча и цяла България е на крака. Уважаеми приятели на футбола, 2-0 за България. Великолепно начало. Просто всичко, което искахме да видим в нашия национален отбор, го има. Центрира, трябва там да се изкочат. И браво на Трифон Иванов, който гол линията след като Боби Михайлов нямаше как да се противопостави на удара от тя. Сега имаше засада, няма кой да я дигне и това е добре дошло за нас. Стоичков трябва и Господ да му помогне. Стоичков помогна му и ето до какво води футболния гений на българския играч с номер 8. На крака са тези 400 зрители по трибуните на Армс Парк. 28 000 замлъкнаха като отбор. Сигурен съм, че цяла България за пореден път през годината е на върха на футболното щастие. Минутата е 51-а и това трябва да бъде българския нокаут, нанесен срещу домакина Уелс. Обърнете внимание какво хладнокръвие. Само големият футболен майстор може да го си. Чудесно центриране и пуска! 11 метров наказателен удар за българския отбор.
Христо Стоичков. И 1-0 за България. След това прекрасно изпълнение на Христо Стоичков. 1-0 за България. Първи гол на нашия отбор в шампионата в Съединените американски щати. Бурна радост по трибуните. Виждате как ровният присвет се вее. Христо Стоичков е голмайсторът. А сега Сирако да видим какво ще направи. И втора дуска за българския отбор. След като Янис Калиджакис на нашия централен нападател, втора дуска за българския отбор. Отново двобой между Стоичков и Аманотидис. Стоичков се засилва. Стоичков и 2-0 за България в 55-та минута. Втора дуска за българския отбор. Втора дуска изпълнена по чудесен начин от Христо Стоичков. Янков има възможност. Лечков изведе на очи в очи срещу Аманотидис и 3-0 за българския отбор след тази чудесна комбинация между Янков и Лечков. 3-0 за българския отбор. Едва ли преди този матч и най-големите оптимисти сред нас са вярвали в такъв категоричен успех. 3-0, 20 минути преди края на срещата. И 4-0 за България, 4-0 в 90-та. Удар. Великолепен удар и какъв мал шанс! Стоичков направи нещо направо гениално. От тази позиция едва ли има и 10 футболисти в света, които биха изпълнили този удар. Лечков дясно, Йорданов да видим, ще нанесе ли решителен удар, какъв вече, трети. Няма сигнал за засада. Пенев подкрепя го Стоичков, трябва да има пас към Стоичков. Не така, Любо, не така. Има защо Христо Стоичков да се сърди, наглуваше наскоро отляво и бе съвсем сам срещу празнената германска врата. Подаване към Красимир Балъков, влиза в наказателното поле и слава Богу, Дуспа. Пиерлуиджи Пайрето показва бялата точка пред вратата на Кьопке. Минутата е 45-та. Стоичков. И 2-1 Стоичков бе безпощаден. Това вече е нещо друго. Второто полувреме ще започне само с един гол предина за отбора на Германия. 45-та минута. Христо Стоичков намалява резултата на 2-1. Емил Костадинов стартира отдясно. Дали ще успее да надиграе Хелнери? Какво ще бъде решението на Пайрето? Това е втора дуспа за България.
губят от Германия с 0-2, да успеят да доведат нещата до равенство, а защо не и до нещо повече в оставащите 24 минути до края на двубоя. Минути на тотално българско радмощие. Цветанов възможност. Топката бе за Пенев. Сега Златко Янков може да стреля. Удар на Костадинов. Какво разбъркаме? Янков и 3-1 за България! Ето до какво води силата! Силата на духа и мъжеството! Костадинов ще видим още веднъж на повторението и България повежда срещу Германия с 3-2. За пореден път цяла България е на върха на футболното щастие. Наистина имаме уникален футболен състав. Атаката нашите сега, това е лошо Клисман и право гол няма. Спокойно, уважаеми зрители, Боби Михайлов успя да парира удара, но дано да не е с цената на контузия. Това бе много важен психологически момент. Квалификационна група. Единственият отбор в Европа, който постигна 6 победи от 6 мача. Наско, Сираков и Стоичков тичат напред. Ето му Христо Стоичков какво ще направи. Направи най-идеалното, което може да се направи при тази великолепна контра. 61-а минута, дано да се окаже златна за българите в този матч. 61-а минута, Христо Стоичков отбеляза гол и България повежда 1-0. Как сладка е тази 61-а минута. Балаков. Сираков и 2-0, великолепно 90-та минута отброява. Браво, Наско! 2-0 за България, сега вече всичко е свършено. Втория гол на Наско Сираков на световни финали. Какво да ви кажа, беше великолепно това изпълнение на Наско Сираков. Балаков сложи топката на неговата глава. Последва техничен удар.
искахме българска победа на световни финали, а тук в Съединените щати постигнахме не една, а две. На финален побой от 15-то световно първенство по футбол. Всичко вече е готово за началния сигнал на съдията Ал Шариф. Ето го и него да пожелаем добра игра, успех на българските футболисти и дано Господ да бъде с тях в тази среща. Илиян Киряков първи досег с топката в зоната на лявата. Контратака на нашите Ивайло Йорданов. Чудесна топка към Христо Стоичков. Това е неговата позиция. Какво ще направи Христо? 1-0 за България! Минутата е тепа. Христо Стоичков в неговия фантастичен великолепен стил направи безпомощен Хорхе Кампос. Ето така трябва да играят нашите. Още първата сериозна контратака завари мексиканската защита неподготвена и чудесният Христо Стоичков открива резултата. Чудесно начало на българите. Дано да бъде така и до края. Виждате още веднъж тази наистина чудесна контра и наистина топовния безпощаден удар на Христо Стоичков. Видяхте преди секунди, 8 минута 1-0 за България. Ето го и голмайстора, нашата Кама Христо Стоичков. Добре започна Христо този мач. Костадинов опитва своя удар, този път гредата спаси Кампос. Великолепен изстрел на Емил Костадинов. Балаков. Възможност за Киряков, удар на Киряков. Кампос парира ударът. Добре играе Илиян Киряков. Боримиров. Много технично Стоичков към Даниел Боримиров. Има пространство пред Даниел. Чудесно се справи с Хесус Рамирес. Костадинов и сега възможност за Балаков. Невероятен пропуск на Краси Балаков. Толкова близо бяхме до втория гол. Сираков влиза сам в наказателното поле за съжаление. От кръка му успя да отнеме топката Рамирес Пералес.
Галиндо към Луис Гарсия. Гарсия, коварен удар, право на Боби Михайлов. Кременлиев изпревари Алвес. Сега вече това наистина мисля, че е върха на безобразието. Ето, не бива по такъв начин един съдия да се подиграва с отбор и с футболист. След втори невероятно измислен жълт картон, Емил Кременлиев сега ще трябва и да напусне играта. Не, наистина това вече минава всякакви граници. Толкова дълбок реверанс направи сириеца Ал Шериф пред мексиканците, че аз просто нямам думи. Просто изумителен втори жълта, оттам и червен картон за Емил Кременлиев. Положението на нашите се утежнява значително. Не ни стига това, че трима футболисти, които играят силно в защита, днес не са на терена. Сега титулярният десен бранител Емил Кременлиев със сълзи на очи напуска терена. Невероятна подигравка и с Кременлиев, и с българският отбор. Пълъков изпълнява. Висока топка. И невероятно Емил Костадинов бе на косъм от успеха. Не му върви днес на Емил. Удара му в гредата през първото по време, си спомняте. Ето сега как с глава можеше да отбележи в стил Парк де Пренс гол във вратата и на Хорхе Кампос. Ето го последния сигнал. Хорхе Кампос се държи за главата, дано да се държи за главата и след 10 минути. Боби Михайлов призовава всички богове и свети да бъдат с нас, с България. Това искаме, разбира се, всички българи. Сега настъпва кулминацията, сега настъпва най-важният момент. Всичко друго остава на заден план. Всичко ще зависи от изпълнението на Дуспи. Боби Михайлов реанимира, а Димитър Пенев пише на листчето. Ето е вече кулминацията на този матч.
На 10 метра един от друг Борислав Михайлов и Хорхе Кампос тръгват към вратата, която ще трябва да бранят. Представям си какво е в душата на нашия капитан в този момент. Най-опитният боец Боби Михайлов. Топката Марселино Бернал, футболистът с номер 6. Бернал. И браво на Боби Михайлов! Фантастично улови ъгъла. Ето това е големия вратар. Сега вече Бончо Генчев има думата. Още веднъж. Браво, Боби! Спокойно, няма защо да бърза Бончо Генчев. При всички положения Кампос в момента е по-нервен от него. И 1-0 за България, 1-0, общ резултат 2-1. Екрани една реализирана и две пропуснати дуски за мексиканците. Родригес. Този фантастичен, този невероятен Боби Михайлов поставя мексиканците за втори пореден път на колене. Браво, Боби! Невероятно наистина! Сега Даниел Боримиров, дано неговите 24 години, неговата младост му помогне. Браво, Боре! Повеждаме с 2 гола. България е само на крачка, само на 1 гол от Туспа, от участие в четвъртфинал. Великолепно Даниел Боримиров реализира този гол. Лечков. И България е на четвъртфинал на световно първенство. Безапелационно, невероятно точно. Йордан Лечков погреба всички мексикански надежди. Радвайте се, българи! Радвайте се, защото това е най-големият момент в историята на българския футбол. Нашият национален отбор е на четвъртфинал на 15-то световно първенство по футбол. В такъв момент наистина думите са малко за да опишат подвига на тези великолепни момчета в бели екипи, тези истински български мъже, които тук по стадионите на Съединените американски щати показаха какво е българска воля, български дух и, разбира се, българско умение. Ето го капитана Боби Михайлов, главният герой в този последен, наистина инфарктен сеанс. Още веднъж България е на четвъртфинал на световно първенство и на 10-ти тук на този щастлив за нас Giant Stadium. Срещу нас ще застане некой да е отбора на световния шампион Германия. Радост за футболистите в бяло, заслужена радост за техния треньор Димитър Пенев и за всички, за Борислав Михайлов, за Емил Кременлиев, Петър Хупчев, Емил Костадинов, Христо Стоичков, Йордан Лечков, Наско Сираков, Даниел Боримиров, Ивайло Йорданов, Бончо Генчев, Петър Михтарски и всички техни колеги, които тръпнаха заедно с тях и заедно с вас, милиони български почитатели на тази велика, на тази може би най-велика игра пред телевизионните екрани. С това завършвам мой репортаж от Giant Stadium в Ню Йорк. Онези от вас, които могат да спят на тях, пожелавам лека нощ.
На всички останали веселие, защото България достига своя връх, поне до сега в световния футбол. За вас от Giant Stadium коментира Борис Касабов. Желая ви лека вечер! Уважаеми български телевизионни зрители, драги любители на футбола, добър ден от Ню Йорк. Ето, че чрез Българска национална телевизия вие отново сте на Giant Stadium. Този Giant Stadium, който преди 5 дни стана свидетел на най-големия успех в историята на българския футбол, класирането на България за четвъртфинал на световно първенство по футбол. Ето, че този четвъртфинал е на дневен ред. Предстои ни да наблюдаваме матч номер 47 от програмата на световното първенство. България срещу Германия. Ето сега и съставите на двата отбора. Тези 22 футболисти, на които двамата старши треньори Димитър Пенев на България и Ханс Хуберт, или както всички го наричат Берти Фокс, са гласували доверие. България на вратата капитана на отбора Борислав Михайлов. В защита с номер 3 Трифон Иванов. 4 Танко Цветанов, 5 Петър Хупчев, 16 Илиян Киряков.
В средата на терена 6 Златко Янков, 9 Йордан Лечков, 10 Наско Сираков и с номер 20 Красимир Балаков. В нападение, знаете много добре, 7 Емил Костадинов, 8 Христо Стоичков. Германия на вратата е Бодо Илгнер с номер 1. Защитници 4 Юрген Колер, 5 Томас Хелмер, 10 капитана на Дима Лотър Матеус, 14 Томас Бертол. Полузащитници 6 Гуидо Буквалд, 7 Андреас Мюлер, 8 Томас Хесер, 17 Мартин Вагнер и в нападение с номер 13 Руди Фьолер и с номер 18 Юрген Клинсман. Главен съдия на срещата ще бъде Жозе Торес от Колумбия с помощници Венансио Зарате от Парагвай и Шандор Мартон от Унгария. Тук на Giant Stadium в момента присъстват над 70 000 зрители, както обикновено по терените на Америка. Трибуните са препълнени. Очевидно има всички възможности да очакваме, че Америка най-после ще се заплени от тази наистина велика игра. Господ да помага на България. Срещата започна. Първия сигнал на Жозе Торес прозвуча и първа атака на българите. Красимир Балаков наляво към Станко Цветанов. Топка за Клинсман, Трифон Иванов. И това е втори ъглов удар в полза на Германия. Вагнер. Удар на Вагнер, Михайлов. Лечков и чудесна топка за Сираков в наказателното поле. Сираков, удар, Илгнер спасява, ето още. Най-голямата възможност до този момент бе именно за българите. Отново Лечков добре се преборва с топката. Стоичков отдясно. Великолепен фин, Христо Стоичков. Топка за Балаков, удар! Грета, какъв малдаун! Сега вече мисля, че бялочерните германци на терена знаят с кого си имат работа. Хеслер. Опит за далечен удар. Браво на Боби Михайлов. Отново центриране. Удар на Юрген Клинсман с глава. И отново Боби Михайлов показват, че е вратар от наистина световна класа. Възможност за удар на Костадинов, за съжаление в аут.
Златко Янков се е включил напред. Хубав удар на Златко Янков. Илгнер изпуска. Матеус опасно към Клинсман. Удар движение на Юрген Клинсман за щастие над напредната града на Богдан Михайлов. Кесър отново. Удар на Кесър, опасно. Браво, браво Михайлов. Стоичков, добре към Цветанов. И центриране за Сираков. Удар на Наско Сираков. За съжаление, на няколко сантиметра от левия страничен стълб на Илгнер. Центриране, ето възможност за удар, който премина малко край гредата. Емил Костадинов показва, че може, освен бърз дрибъл, да има и добър удар с глава. Спомнете си стадион Парк де Пренс, когато той отбеляза първия гол точно с глава, а сега наистина шанса не бе на негова страна. И пак, разбира се, Христо Стоичков нагласява топката, до него се и Бълъков и Сираков. Пената е на не повече от 7 метра и половина. Стоичков. Великолепно изпълнение на Христо Стоичков! И това е един. Ето, че и Бодо Илгнер бе принуден да капитулира. България изравнява в 75-та минута след чудесния удар от пряк свободен удар на Христо Стоичков. Трябваше да влезе този гол, защото нашите наистина заслужават да си играта си. Янков. Топка за Лесков. И гол! Гол! Поредни за България Йордан Лесков. Ето как само за 3 минути нашите нанесаха своя невероятен, своя изключителен удар. Данчо Лесков, след като направи неволно може би дуспата, сега си го върна с ликвите на германците. Сега да видим световните шампиони 12 минути преди края какво ще направят. Още веднъж великолепният летящ плонж на Данчо Лесков.
България побежда срещу Германия с 2-1. Giant Stadium е на крака. Умълчани са почитателите на немски отбори. Наистина има защо. Ликуват българите, а ликуват и много американци тук. Сега вече предстои най-трудното. Последни 11 минути България побежда срещу Германия. Чудесни условия за контратака. Костадинов. Балаков тича в дясно. Топка за Балаков, която обаче той не може да достигне. Балаков. И ъглов удар за България. По възможно най-добрия начин разиграват българите. Ето това беше всичко! Германия, световният шампион, е на колене! Поставен на колене там от състава на България, от тези великолепни, от тези невероятни български момчета! Този наистина изключителен български отбор ще играе на полуфинал тук на най-щастливия стадион в историята на българския футбол, тук на Giant Stadium в Ню Йорк. Това наистина е нещо изумително. Ето радостта на малкото българи, ето и сълзите на Юрген Клинсман, на този голям голмайстор, който обаче ще трябва да напусне световното първенство, както и всички свои колеги, както и капитана Лотар Матеус, който в момента не знам за какво говори с главния съдия Жозе Торес. Радостни са българите, защото това, което те направиха тук в Съединените щати, е наистина велико, наистина нещо непостижимо. България е на полуфинал на световно първенство по футбол. Радвайте се, българи! Надявам се, че ще продължаваме да се радваме и след този полуфинал, който ще бъде тук на 13-ти отново на Giant Stadium. Наистина изключителна радост. Изключително, това са върховни мигове, които никой почитател на футбола в България не е изживявал. Донесени от тези, направо казано, чудесни, прекрасни момчета. Ето, още веднъж изписано нещо, което наистина мнозина от нас не са и сънували. България, Германия, 2-1, още веднъж само с две думи. Лотар Матеус откри отсутства в 49-та минута. Трите минути между 76-та и 79-та бяха фатални за германците. Тогава Христо Стоичков от пряк свободен удар
Йордан Лечков с летящ плон с глава развиха всички надежди и илюзии на Берти Фокс и на всички германци за втора поредна световна титла. Уважаеми зрители, с това завършваме нашето пряко предаване от Giant Stadium. Сега започва карнавалът в България.